господин Петков, кмет на община Брацигово, госпожа Казакова, председател на Общински съвет, кметове на кметства от общината и общински съветници. Село Равногор е символ на трудолюбие и съхранени традиции. Днешният празник съчетава в себе си празника на човешката надежност и радост с църковния празник Свети Петър и Павел, чието име носи местната ни църква. Този ден е специален за равногорци. Моят ден носи в себе си радостта и надеждата за успешна и плодотворна година. На този ден селото оживява, а след малко ще започне и голямото хоро за радост на млади и на стари. Тук е мястото сърдечно да благодаря на дамите и господа, които безспорно обичат селото и спонсорираха празника, за да можем да го осъществим. Господин Кирил Радев, инженер Митко Горчо, Тино Зънгаров, братите Васил и Атанас Филеви, Йордан Младенов, Ангел Пашкулев, Мария Андреева, Мария Павлова и Костадин Величков. Желаем им здраве и благополучие. Така, от миналото и до днес, до веки веков, равногорци ще празнуват Петровден, защото селото ни заслужава и се гордее с този празник. Нека бъдем уверени, че знаем и можем да превърнем красивото ни село в сбъдната мечта за нас, децата ни, приятели и гости. Уважаеми дами и господа, бъдете живи и здрави и нека в домовете ви има повече празници и благополучието бъде ваш спътник. Честит празник и весело изкарване с гостуващата ни за втори път при нас Биевска фолк група.